Благодаря. Дами и господа, скъпи господин президент, трудна задача е да говориш пред публика. Вдъхновена толкова много след речта на господин Соколяк и изключителната му презентация. Вдъхновена съм от факта, че работим в сферата на медицината сред толкова голяма конкуренция. И тъй като се нуждаем от повече топлина, светлина и цвят, най-учтиво ви моля да приветстваме всичко, казано днес, и всичко, което предстои да чуем по-нататък в програмата. Моля, голям поздрав, много цветове и енергия за златната ера на Цептер. Не ви чувам! Малко по-силно. Можете ли? Русия, можете ли по-силно? Сърбия, Хърватска, Казахстан, Чехия, Полша. Най-добрите сред най-добрите в Цептер. А сега да успокоим малко емоциите. Благодаря ви, господин Релян. През определен период от време на пазара излиза революционен продукт и променя всичко. Една идея се превръща в революция в здравеопазването. За да създадеш нов стандарт в здравеопазването, е нужно нещо наистина ново, за да спечелиш доверието на хората. Системата за светлинна терапия Биоптрон постави нов стандарт. Цептер улови естествената сила на светлината, най-мощната оздравителна сила във Вселената. Днес говорим за терапевтичната сила на естествената светлина. Нещо, което съвременните учени проучват и за което говорят отдавна. Тъй като здравето е част от живота на всеки. Системата за светлинна терапия Биоптрон като природосъобразно лечение стана част от ежедневието на хората по целия свят. До сега сме продали 2 милиона уреда Биоптрон в над 50 държави по целия свят, при 98,3% удовлетвореност на клиента. До сега сме продали повече от 2 милиона уреда в над 50 страни с 98,3% удовлетвореност на клиента. Тези цифри са наистина впечатляващи. Всички вие, които бяхте част от тази революция в здравеопазването, поздравяваме ви и ви благодарим. Каква е най-голямата награда за участието ни в тази революция в здравеопазването? Разбира се, имаме цели. Но истинското удовлетворение идва, когато чуем историите за това, как действията ни са достигнали до хората, които са се нуждаели от помощта ни. Разказите на хората, чието живот е докоснат от Биоптрон. А сега, дами и господа, имам честта да поканя нашия гост, господин Штефан Силау от Германия, който ще ни разкаже своята история. Придружава го унгарският ни колега, госпожица Ана Пейс. Нека ги приветстваме на сцената.
Искаме да ви разкажем само една от милионите истории за един от милионите животи, които докоснахме с биоптрон. Скъпи господин Цептер, дами и господа, казвам се Штефан Стилао, на 46 години съм, от Германия, живея близо до Пфорцхайм. Habe in der Nähe von Potsdam ein kleines Fischgeschäft und seit 1993 Diabetes. Имам малък рибен магазин в града, но от 1993 година се боря с диабета. Und kämpfe seitdem gegen den Diabetes an. Боря се с него, но без успех. Fahre jedes Jahr zur Erholung nach Kärnten in Österreich. Винаги ходя на почивка в Кантън, Австрия. Bis im Sommer 2005 mich der Diabetes voll erwischt hatte und fiel ins Koma. През 2005 състоянието ми се влоши и изпаднах в кома. Ein halbes Jahr später verliere ich innerhalb von 24 Stunden mein Augenlicht. По-късно, в рамките на 24 часа, изгубих зрението си. Ein Jahr später wollte ich mir das Leben nehmen mit Insulinspritzen. Година по-късно направих опит за самоубийство с свръхдоза инсулин. Mein Freund half mir über diese schwierige Zeit. Един приятел наистина ми помогна много, за да премина през този драматичен период. Augen kaputt, Bein kaputt. Was soll ich hier noch auf dieser Welt? Казвах си, нямам зрение, лявата ми страна не функционира, защо ми е да живея? Und flog damals wieder nach Kärnten zur Erholung. Отидох в Кантън, Австрия, за да прекарам почивката си. Das Bein wollte man mir im November 2005 schon amputieren, das linke. През ноември 2005 година искаха да ампутират крака ми. Als ich voriges Jahr wieder nach Kärnten fuhr und die Ärzte schon aufgegeben hatten mit dem Bein, mit dem Augenlicht, saß ich auf der Terrasse in Kärnten. Бях в Кантън, Австрия. Загубил надежда за крака си и за зрението си. Седях на терасата на хотела. Und wartete auf meine Krankenschwester, die mir das Bein verbindet. И чаках сестрата, която обикновено сменеше превръзката на крака ми. Auf einmal kam Anna. И тогава дойде Ана. Und sah mein Bein und sagte, ich kann das heilen. Видя крака ми и веднага каза, мога да помогна, мога да го спася. Ich lachte. И смях се. Es hatten schon so viel versucht, aber Anna meinte, sie heilt mich. Толкова хора се бяха опитали да им помогнат, но напразно. Wir
Sie sah das Bein. Wir sprachen viele Abende und hat mir erzählt von der Lampe. След като видя крака ми, си говорихме дълго. После Ана заговори за някаква лампа. Ich dachte, jetzt kommt Anna, wie eine Fata Morgana, mit Aladdin die Wunderlampe und heilt mich. Помислих си, че Ана е чудо, изпратено ми от небето. Фата Моргана с вълшебната лампа на Аладин. Ich lachte innerlich. Наистина се смях. Ich hatte ja nichts mehr zu verlieren. Нямах какво да губя. Und probierte diese Lampe. Така че изпробвах лампата. Nach 5 Tagen und wahnsinnigen Schmerzen während der Therapie. 5 дни по-късно, след наистина ужасни болки, нещо се случи. Ging es aufwärts und ich packte meinen Rucksack und ging in die Berge zum Muttergottesfelsen. 5 дни по-късно опаковах раницата си и тръгнах на поход в близката планина. 2 Stunden war ich unterwegs, als ich oben ankam. Ich hatte Kraft und ich stand mit meinen eigenen Beinen vor diesem Felsen. Отне ми 2 часа, за да се изкача в планината, но след тези 2 часа успях да застана на самия ти връх. Dankte Gott, dankte Anna und die gelbe Lampe. Благодарих на Бог, след това на Ана, но най-вече на системата за светлинна терапия, Биоптрон. Und seitdem geht es mir besser. От тогава съм по-добре. Ich kann wieder besser laufen. Das Bein ist zugeheilt. Ich hab's noch. Мога да тичам. Мога да ходя по-стабилно. Кракът ми е добре и все още го имам. Und therapiere täglich mit dem gelben Licht. Лекувам се ежедневно с жълтата светлина. Auch meine Augen. Лекувам и очите си. Und es geht mir besser. И те са все по-добре и по-добре. Ich danke Ihnen, Herr Zepter. Благодаря, господин Цептер. Dass ich Anna in dieser Stunde getroffen habe und dass mir ihre Lampe geholfen hat. Че срещнах Ана от Цептер, Унгария, тогава в Австрия, по време на почивката и за това, че открих системата за светлинна терапия Биоптрон. Благодаря. Благодаря.
Yes, just feel like at home. Ich konnte nicht aushalten und ein paar Worte zu sagen, während diese traurige Geschichte Не можех да се стърпя да не кажа няколко думи за тази трагична история с щастлив край. Само заради този крак. Заради един толкова важен крак. Това е мисията ни с системата за светлинна терапия Биоптрон. Това ни дава сили и воля да продължим напред. Толкова съм щастлив, но същевременно и тъжен, знаейки, че толкова хора страдат от подобни заболявания. Системата за светлинна терапия Биоптрон им е изключително нужна и те трябва да я имат. Благодаря ви много. Chanter l'espoir, quel manque de peau, oui j'ai beau